И така, приятели, здравейте, аз съм Зара, звездинка си у нас, а пък вие знаете къде сме. Сега много бързо ви обяснявам, защото съм малко влизаме. Значи, в момента се намираме на дяволското гърло. Сега ще ви кажа един интересен факт. Защо хората наричат дяволското гърло? Защото някъде точно през входа или някъде ето там е представлявало като истински дявол, като на лицето на дявол. Тя е създадена преди 135 000 години. И е млада. И на всичкото отгоре е млада. Това е една от младите пещери. Принципно не мога да повярвам как е дни от младите, защото толкова е красиво. Не мога да повярвам изобщо. И оставете лайка, разбира се, абонирайте се, чакам ви долу коментарите веднага. Лайкче за тази хубава пещера. Разбира се, има страхотно много прилепи. Така, ето тук пише. И така, приятели, сега нека да влизаме и ще гледате видеото. Очаквания! Приятели, да сме вътре. Изобщо не е ясно. Супер е. Вече си е много. Здравейте, приятели, дяволското гърло е. Няма такива спромушване, ти си такова, колкото ви е. Ясно, колкото ви е слави. Той тук беше с мамайта. Ми тя реално не е много дълга. Ягодичката е дълга. Тая е 350 метра. А пък тази на тези, които са обучени да са водина. Али, там ли си първи ден? Не, ти си. Да. Да не имат някакви скалини там. А ти те, да ти е още някой чата ли? Мисля, че не. Не. Готови ли? Да. Първо здравейте на всички. Здравейте. Аз съм Ева и съм вашия текст. Добре дошли в пещерата Дяволското гърло. Заедно с Телеграфското жерело, оформят и 88-я национален туристически обект на България. Какво ви очаква да видите? Най-напред 150 метри изкуствено прокопан тунел. В момента се намираме в него. Направен през 1970 до 72-а за 2 години почти изцяло ръчно. Този тунел е направен с цел лесение на туристите и ще ни заведе до съществената част на пещерата, най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканите със своите огромни размери. Според някои архитекти вътре в залата, дори може да се побере и храм-паметникът Александър Невски. Ще видим през цялата пещерна зала. Изображенията, които ще видите по стените, са направени в съвремието преди около 20 години. Пещерата в миналото не е била обитавана от хората. На края на пещерната зала бе очаквано малко препятствие от 288 стъпала. Равняват се на 20-етажен блок, но изкачването им, разбира се, не е задължително. Ако имате проблеми с кръвното, височините, сърцето, някакви други здравословни проблеми или пък просто не ви се изкачват тези стъпала, спокойно може да се върнете и по обратния път, който сме нарекли алеята на пенсионера. Тези, които решат да изкачат стъпалата, сигурно вече всички, ще се озоват една 15 метрова пътечка, която води до асфалтовия път. Само това завоя по-надолу по самия асфалтов път, отново ще се озовете отвън на паркинга и да искате, няма къде да се загубите. Откъде е името Дяволското гърло? Реката, която видяхте сега, като идвахте по пътя насам, е река Триградска. Тя се сформира 10 км по-нагоре от нас, посока гръцката граница, от два по-малки притока. Реката мина през село Кестен, село Триград и влиза тук в пещерата под формата на подземен водопад. Също най-големия подземен водопад на Балканите със своите 60 метра.
ще видите малка част от него, само ако тръгнеш по стъпалата нагоре. Реката пресича цялата пещерна зала и някъде надолу в края на залата, образува огромен сифон и изчезва под земята. Но 250 метра по-надолу от нас, точно до тунелчето, което видяхте, като идвахте насам, под тунела реката излиза отново и поема по коритото си надолу. Същата тази река през 1968 година покачва своето ниво над 25 пъти. Най-голямото наводнение, което помнят и местните до момента. Тогава и цялата пещерна зала се пълни догоре с вода за 3-4 дни. В същото време реката повлича със себе си над 300 кубика дървен материал и ги вкара вътре в пещерната зала. Местните помнят едно поверие, което гласяло каквото повлича реката със себе си като предмет. И вкара вътре в пещерната зала, от долната част на реката не излиза нищо друго, освен вода. Веднага обаче след наводението, местните решават да отидат на изхода на реката, за да проверят дали същото ще се случи и с дървения материал. В продължение на много часове, дори дни чакали, но от дървения материал нямало дори и треска. Нашумял се за този феномен и 2 години по-късно, през 1970 година, двама ентусиасти, леко отлази от Варна, Сияна на 21 години и Евстати на 29, решават да проучат пещерата. Те не влизат от входа на пещерата поради силното течение на реката и множественото малки водопадчета надолу, а влизат от изхода на реката, както казах, 250 метра по-надолу от нас. Фактически, те влизат срещу течението на самата река. Продължение обаче на много часове, не се връщат към изхода на реката, не излизат и от входа на пещерата. Веднага на другия ден се сформира спасителна бригада, 5 леко водолази от военноморския флот, също влизат от изхода на реката и с помощта на спасителните въжета, с които са влезнали двамата преди тях, извличат телата им, за съжаление, мъртви. Това са единствените жертви, които дяволското гърло е взело до ден днешен. После като се изкачите отгоре на асфалтовия път, само 10 метра по-надолу от лявата страна на пътя, ще видите и паметна плоча на загиналите Сияна и Евстати. По-късно през 80-те години също са правени десетки проучвания, опити и експерименти, повечето от които, разбира се, неуспешни. В една група от спелеолози, гръцки спелеолози, гръците като всяка друга история, решават да препишат и нашите. Според тях реката, която влиза в пещерната зала, излиза в Гърция, в гръцка пещера. Там е излезнал и дървения материал и всичко останало. А другото, което излиза под тунелчето като река, е просто някаква си друга подземна река. Две различни реки, затова и всичко се е губило. Но наши спелеолози, като малко по-умни, решават да направят един експеримент, решават да отсвечат реката, която ще видим след малко, с боя. Вкарват боята, разстоянието, пак повтарям, 250 метра, с този дебит и тази скорост на реката, боята би трябвало да излезне от 5, най-много до 8 минути. Така е било изчислено. Боята излиза, разбира се, но не в Гърция, тук долу се излиза, и не за 5 или за 8 минути, както би трябвало да е, а боята излиза чак след 2 часа. В разстояние на 250 метра, за 2 часа тази боя се губи някъде около 25 км. Къде се губи 25 км, до ден днешен никой не знае. Има предположение, че под нас може да има зала по-голяма от тази, галерия, която задържа водата по някакъв начин, или сифон, който я върти постоянно. Но това се остават само предположения. От National Geographic също бяха тук при нас и ни поставиха в една класация на 100-те най-мистични места в света. 42-а позиция взема и дяволското гърло. Накратко, каквото и да попадне в реката, която ще видим след малко, от клечка кеврит до какъвто и да бил по-голям предмет, до ден днешен от долната част на реката не излиза нищо друго, освен вода. Затова се нарича дяволското гърло. Thank you.
огромният водопад, който е някъде е там. След това ще го видим и от много по-близко, така че бъдете с нас. Хайде! Намисли ли си желание? Да. Това? Да. Май тя ще е да посолства. А това трябва да са Орфей и Афродита. Като учиш в училище за древногръцки легенди, ще разбереш кои са. Виж някои хора как са оставили стотинките. Къде сме сами? Yeah.
участвате в концерта. Почти нищо не се е чува от добатането на вода. Ходили с този ягодовски пещера и е така.